това покажа нещо за това, за което сега ще видим. За кое? Йорк. Не знам, надяваме се да видим острова и да можем да го снимаме отгоре. Знаете, че аз не знам къде се намирам. Да, сега не знам къде сме. Мисля, че сме край над Испания. И там ви снимам леда. Там в Йорк, острова. И да. Така че, ако ще питаме стюардесата, като дойде. Ако знаете. Да. Като начало така, хора, нека да ви кажа нещо. Ева Георгиева е същия полет, който съм и аз. Той сега е напред с сделка с гаджето си. Най-първо. Сега да не видим. Това беше гаджето. А тя отвътре. Аз съм им голяма фейка. Но ще видим, ако сме заедно, ще се запознаем. Потому че да се запознаем, тя се запознае с мене, защото аз ходих на парка на този да. Аз ходих на партито, хелоуинското парти. И там я видях Ева. Даже се снимахме. Както и с Еди Георгиев. Той и тук е Еди Георгиев. Не е някъде другаде. Просто те са дошли тримата с майка и с баща. Значи те са дошли Ева, баща и майка и гаджето. Общо 4. И да. Надявам се да си изкараме страхотно и хубаво и такива неща. И аз се надявам да мине всичко както трябва. И ще ви здраво да пристигнем скоро. Така е в София. В България и София. Добре, хора, сега решили да ви покажа какво имам в чантичката си. Така. Имам чипс, който вече го изядам. Имам 60 кърпички. Имам мокри кърпички. Имам дезинфектант. Имам сухи кърпички. Имам още един такъв пакет, обаче си сухи кърпички. Какво става? Имаме и такива помучета на топ модел, когато ги намокриш, стават ето така. Така стават, когато ги намокриш. Да. И това леко се намокрило, ама да, с това. Скоро трябва да го изхвърля това, да ползвам вече това. Така че да. Защото се разпиляха. И трябва сега да ги оправя. Ама ето ги. Така. Носи си зарядното за телефона. Тук има още сърчица от това, не? Имам тефтерче за училище, където си купих също паеца. От най-добра приятелка. И последното, което има в най-големия ми джоб е на топ модел, тайния ми дневник с парол. Като го включи си пуска музика и там записвам всички тайни и приключения. И да, имам още едни мокри кърпички и дъвки.
40 лева. Нищо не са. Имам 5 евро. Ето, 5 евро. И аз тук си ги нося за 10 лева, понеже няма да ми трябва. Понеже няма да ми държат, затова си ги нося, защото нямаше къде друга да ги сложа. И щях да ги загубя, ако ги оставя. И да. Това реших да си ги взема. Това беше всичко в моята чан. Сега нека да приберем. Нося двата нови вански и ще ви ги покажа, като пристигнем в хотел. Искат се настаним. Да. Че ще ми напомниш телефона, не мога да правя. Имам... Трябва да си сложите. И попаса вече. Трябва да си го прибера. И да, готови сме. Бабото, къде сме? Искам да видя часа и да кажа колко време остава. Ние са в море. И ще направим. Сега трябва да спирам видеото и втора част ще качена, когато вече... Втора част ще я правя, когато вече сме в хотел. И имам в молост. Така че чао! После!